Здравейте, приятели! Аз съм Николай Найденов и в това видео съвсем накратко искам да ви разкажа какво може да очаквате от най-новото онлайн предаване на България за бизнес и предприемачество Wake Up and Startup. Започваме на 27 юни, така че по никакъв начин не ни изпускайте. Всяка седмица, чрез формата на подкаст интервюта, ще ви запознавам с успешен български предприемач. Ще си говорим за неговите успехи и провали по пътя към върха, за това какво го е накарало да последва мечтата си и какво му помага да не се отказва и да продължава напред. Вие ще може да задавате въпросите към гостите ни чрез Facebook страницата ни или чрез вебсайта wakeupandstartup.com. Това, което може да направите до 27 юни, когато стартираме официално, е да ни намерите във Facebook. Там ние поместваме всичко свързано с предаването и най-интересната информация за стартъп екосистемата в България. В момента на екрана ще се появят два линка, единия водещ към Facebook страницата ни, а другия към вебсайта. Следете всичко, което споделяме там, за да разберете къде и по какъв начин може да намерите всички епизоди, които предстоят. Мисля, че дойде време да ви кажа чао, но не пропускайте, 27 юни Wake Up and Startup започва.